Здравейте, дечковци! От 6-я месец на Елиза. Минаха няколко дни, откакто Елиза навърши 6 месеца. Времето се промени драстично. Както знаете, заваля сняг, температурите паднаха и съответно аз отново съм болна. Съжалявам, че съм с този тип маска, но когато сте с дете под годинка, то все още се води бебе, и трябва по всички възможни начини да се опитате да го предпазите. Предишния път, когато бях болна, благодарение на тази маска, надявам се, Елиза не се разболя. Сега ще се радвам отново да остане здрава. Аз съм вече малко по-добре, възстановявам се. В момента ще ви покажем как се захранваме с картофено пюре. Време е за обед, за хранене. Елиза вече е нетърпелива, иска да хапва. Тук сме сложили едно пюренце. Което все още не е готово. Това, което исках да споделя относно храненето. Последния път ви разказах, че сме се спрели на хип, като захранване с пащернак. Също така ни препоръчаха на сънвал пюренца, които са специално за деца, които имат обременени с алергии. Серията се казва Био Бамбини и разликата, поне по това, което пише на опаковката, е, че в сънвал има 67% вода, а в хип 70%, което означава, че хип е малко по-редичък. Тя яде и двете пюрета. Другото, което ми прави впечатление, може би ще смена пюрето на хип от картофи, е, че то е доста гъсто като консистенция. И затова в момента съм го намачкала с пащернака заедно. Ето как ще ви покажа. Той е просто едно парче, няма, не е течно като пащернака. Ето го и пащернака как е. Така че най-вероятно ще видя какви са другите варианти на сънвал. Очакваме сега една доставка, тъй като все още не са заредили. И ако няма кой знае каква разлика, ще си го смесвам с пащернака, както в момента съм направила. Раздробила съм го на малки частички, затоплила съм го. И сега ще видим как ще го папаме. Друго нещо, което исках да ви споделя, е, че защо започнах малко по-рано, 7-8 дена преди или за да навърши 6 месеца захранването, е защото съм забелязала, че една седмица преди тя да навърши определен месец, започва да има нужда да яде повече. И затова решихме една седмица преди захранването, да го направим захранването една седмица преди навърши 6 месеца. Другия момент идва, е, че е хубаво детето да се захранва, докато е студен. Тогава ще сведеме до минимум възможността за алергии. Така че надявам се, че до март, април най-късно, вече ще започнем да си ядеме съвсем нормално. И сега, освен да сложим табличката, да, сега ще папаме, мамки, нямаш търпение. Само пази ръчички. Така. Сега ще държим ли добре пред дечковците? Айде да папаме. Да, това ти е липът нещо. Айде. Да видим сега. Вече си нетърпелива. Айде. Е, сега малко по-различен вкуса, да. Имам и въпроси, които
не са ми ясни. И отново другия месец ще посетя лекция относно захранването, с вече с конкретни въпроси, защото повечето от тях се появяват по време на когато преминавате през дадена ситуация. Например, Елиза на този момент изяжда около едно буканче пащърнак с 160 мл. Мляко, което е, което е нормалният прием за едно бебе на 6 месеца. Обаче тя продължава да не е дохранена, се иска, се плаче. Надявам се, че сега вече, когато вкарваме все повече и повече вкусове, картофа е все пак по-засищащ от пащърнака, тя ще спре да иска, защото за момента си изяждаме цялото бурканче, изпиваме си цялото мляко и продължаваме да искаме и да ръвеме, което до сега мислих, че вече ще намали поне количеството на млякото, но тя определено има апетит и си яде. Въпросът ми е колко количество пюре да се дава на едно бебе на 6 месеца, защото на този етап аз продължавам да давам по една лъжичка на ден. Т.е. първия ден една лъжичка, втория ден две лъжички, третия ден. В момента сме на 15 лъжички и все пак предполагам, че не е това правилният начин. Ще се радвам да споделите след тази седмица, която се дават 7 лъжички, как се продължава с захранването. Това излезе като въпрос, когато вече почнахме да я храним. Изобщо не сме мислили, че ще стигнем до този момент, но ето, че стигнахме. И така. Папай, папай, да пораснеш голяма мама. Сега е малко странно, защото съм с тази маска. Малко по-различно е, но няма просто начин кихам. Носа ми тече и за съжаление сами с мъжа ми се оправяме, няма кой да гледа Елиза. Вчера той си остана вкъщи да ми помага, защото бях много отпаднал. Днес се чувствам много по-добре и гледам да сведа до минимум пораженията. Елиза прекарва повечето време или в леглото с играчката над него, която свири, или на активната гимнастика. Да, мамо, ето давам. На активната гимнастика време на време я бушкам, като гледам да не дишам в лицето, защото тя се пак се изнервя, когато лежи цял ден, разбирам я. И така, всичко е наред при нея, храни се нормално. Студеното време и се отразява, както и преди съм ви споменавала, много добре. Спи си все повече и повече. Все по-усмихната и все по-щастлива. Започва вече да си говори някакви неща. Да. Произнася думички като тата. Не знам доколко е... Не знам на каква възраст проговарят децата. Но вече тата имаме, не и мама, но е тата, което пак е някакъв успех. Обръщаме си се на активната гимнастика, доста се разви вече, може да координира си нормално движенията, така, навътре, навънка. Обръща се по корем, обръща се отново по гръб, върти се, вдига си крачетата. Определено тая активна гимнастика доста развива детето, плюс това му дава възможност да се наиграе добре и след това да си почине след обяд, като се наспи качествено. Да, айде да папаме. Сега мисля и да добавя, това е витамин D на Джеймсън. Децата трябва да взимат по една капчица на ден. По предписание на личния лекар, разбира се, това е за костите, защото все пак сме още бебета и се развиваме.
По принцип трябва да се пие, да се слага в храната и в млякото сутрин, преди първото хранене, но често сутрин ние сме доста заспали и пропускам този момент. И така. Да. Хайде да изпъкваме пюрето и после млякото. Хайде, мама. Да, ти можеш. Ще изведеш всичко, ти си нетърпелива, да? Другата седмица ще посетим отново личния ни лекар. Защо казвам личния ни лекар? Защото лекарката е и моя, и на Елиза. И двете сме записани при нея. Тя е моят педиатър. И съответно сега вече и на Елиза. Ще посетиме малко със закъснение, за да поставиме втората доза на Rotarix ваксината. Затова на този етап ние с Елиза си седиме в къщи, тъй като, както споменах вече, има грипна епидемия. Заради тази рязка смяна на температурите, от януари се пак беше близо 20 градуса, което е не е нормално. И сега на минус 10 и по-ниски температури. Предпочитам да няма никаква комуникация още няколко дни с хора, да ходим по молове, да се разхождаме. Ето мамо, за да нямаме последствия. Затова до на 4 февруари сме на лекар да се постави тази ваксина, както и задължителните за 6-я месец. Хайде мамо. Браво на момичето. И също така, тогава, Елиза, също така мислиме да направим изследвания. Както ви споменах, Елиза често връщаше млякото на хип, което е по-рядко от фризово, което в момента пиеме. И въпреки това тя получаваше обриви. Аз съм наясно, че когато се сменя дадена храна, се получават обриви, че дупето често се подсича. И все пак, при положение, че имаме в семейството наследствено за това, че да не може да се понася лактозата, решихме, те се доплащат тези изследвания. От Цибалаб ни дадоха тази брошурка. Става въпрос, само да видя къде са, ето ги, става въпрос за диагностика за алергия, причинена от храни. Ние ще тестваме за мляко, която е около 30 лева цената, също и за глутен, който също е 30 лева. Може да си вземете направление от личната лекарка, което значително ще намали цената. Ние все пак за всеки случай с мъжа ми решихме, че ще си направим тези изследвания, за да сме сигурни. Защото преди лекарката ни каза, не си поставяме диагнози, но все пак предположение, че има такава вероятност, по-добре да съм сигурна на 100%, за да няма лоши последствия в бъдеще, както при мъжа ми се е получило. Защото тогава не са гледали толкова децата, преди 30 години не са гледали децата толкова подолу, както сега. Майките сме много по-загрижени, медицината е много по-напреднала. И така. Това е от нас за сега, дечковци. Ние продължаваме да пакваме нашето вкусно пюре. Както виждате, Елиза се изяжда всичко, даже се нервира, когато не й додавам. Бавно, не бързаме за никъде. Ако не иска нещо, да за сега виждам, че приема и има парченца картофи в устата, които определено премляства така и все още не може да ги задъвче. Но както виждам, си ги изяжда. Малко се помръщва, защото най-вероятно е вкуса и е нов, странен е, но ще свикне. Вече няма да разреждаме с мляко, директно в пюрето.
това, което е приемала до сега. И сега ще изчакаме отново 3-4-5 дена да видим как ще прецениме, да видим дали има някаква алергична реакция. И ако няма, продължаваме да си папаме картофите. Най-вероятно няма да има, да стискаме палци. И така, ние довършваме обяда. Ще се видим с вас при личния ни лек. Чао, Тежков, си за сега и всичко хубаво ви пожелаваме. Айде, мама, да довършим пюренцето. И тук има много голямо картофче. Ето така, айде. Ааа!